Здравейте отново от къщата на Кооперация Защитниците. Какво ново? Ето това красиво изделие зад мен. Това е за нагласяне на температурата на подовото отопление в цялата къща. Ето във всяка една стая има вече поставено работещо. Във всяка една стая човек може да се нагласи градусите за отопление, което идва от подовото, инсталирано, работещо. Ето, показваме във всяка една баня, дори и в коридора ви показах, в спалнята, в хола. Ето, да не кажете къде са майсторите. Работят в момента, слагат и конвекторите по стените, които са само за охлаждане. Те още не са включени, тъй като, ето да ви покажа още един майстор в гръб. Работим, има движение в къщата и аз се радвам на това и да ви покажа и отвън. Излизаме да ви покажа отвън как работи цялата система. Ето, тук сме на нашата красива къща в средновековен стил. Ето да видите и това нещо. Външното тяло също е инсталирано. Аз се радвам, че снимах за пореден път движението и напредъка на къщата на Кооперацията. Напомням, че това е народно обединение, в което вече сме близо 1000 човека. А това е нашия първи актив. Всички заедно взимаме решения как да се използват парите на Кооперацията, капитала на Кооперацията, който събираме от всеки член кооператор, за да се включи. Минимума е 1000 лева, за да се включи. И на общо събрание всички заедно взимаме решения как да се развива Кооперацията, в какво да инвестираме парите си. И ето го нашия първи актив. Съвсем скоро тази къща я пускаме в експлоатация. Остава само двора и дървеното барбекю да се направи на верандата. След това следва общо събрание, на което всички заедно да решим под наем ли ще отдаваме тази къща, ще я продадем ли като готова къща за живеене, ще я даваме ли на нощувки, ще я ползваме ли ние като член кооператори безплатно или с отстъпка или на преференциална цена. Всичко това ще го гласуваме заедно. Също така ще гласуваме заедно каква да бъде следващата стъпка в развитието на Кооперация Защитниците. Дали да купим къща, дали да купим дворно място и да строим от нулата. Това го решаваме всички заедно. Всеки има един единствен глас на общо събрание, независимо с колко пари се е включил към капитала на дружеството, тъй като 1000 лева е и минимума. Човек може през 100 лева да увеличава нагоре. Така че следете развитието на Кооперация Защитниците и на първия ни актив скоро в експлоатация.